Аз не съм поръчал кафе. Кафето е от заведението, господине. Малък вълв служора Лилич. У село при нас нема такова нещо, значи ви. Лили, мале, мале, че има. Да разправям у село. Дай, брато, да оправим сметката са. Да. А? 15 хиляди лева нови? Да. Па я нямам толкова пара, бе. Как да нямам? Какво правиш тук, как нямам? Как ти нямаш пари? Абе, всичко ще оправим, бе. Къща имаш на село ти, къща! А къща не може да нямаш къща! Къща имам с брато заедно, близнак къща! На близнака няма да я пипаме! Спокойно! Твоята, сега ние ще му старим комчи и тук ще сега ще извикаме нашия нотариус! Оп! Оп! Опа! Ей, сега ще оправим документи! Господин нотариус! Добър ден! Заповядайте! Е така! Темелов! Клиент! Приятно ми! А, това ли е клиент? Къща на село! Да! С брат близнак! Ага. Двойна на брата няма да пипаме! И 80 декара ниви! 15 000 без сервиза дължи! Само това ли? Да! Ако има нещо друго? Кола? Количка нещо. Кола няма, има кола. Поне резервна гума няма ли от колата? Няма, няма. Добре, и това ще стигне. Ако трябва на брата, ще се обадим. Да, така мисля. Да, ми да приключиме. Да, ето. Да оправим документите. Всяко хубаво нещо заплаща, господине. Вие какво смислите, че тук на морето така с 2 лева може да изкарате, а? Ето, аз съм ви подготвил документите. Идва тук от село и така си мисля. Ето, вижте ги, дайте му челата, че нещо ще протестава човек. Ето, ако искаш слънчеви. Няма проблем. Ето, тук съм изкарал. Ето, от съда документа, че нямате. Дека, къде трябва да подписва? Да подписва направо, да подписва. Нямаме време. Имаме други клиенти. Ето, ще ми кажа. Ето тук. Ето тук отдолу. Така, така. А така, не е трепери, спокойно, имаш застраховка. Всички документи са валидни. А така. Ето това е пълномощно от брата. Да, от брата. Ще няма. Половината къща, нали? Половината. Не сме мародери, не сме мародери. Да, половината. Да. Така. Ето това е последното документче. Тук. Че няма никакви възражения. Така. Значи след. Ай, се оправим пък една, да. Айде. Виждане? Айде. Беше много приятно. Ахе, как си сам. Да. Виждате? Пак заповядайте следващата година, ще ви чакаме тук. Да, да. И брат се докарайте. Айде, да почнем.